Здравейте, приятели! Радвам се, че отново сме заедно. Днес Бог е приготвил нещо, което със сигурност ще ви кара да се замислите. Знаете ли, че ние трябва да живеем с надеждата, че нещо хубаво ще ни се случи? Ние всички живеем в света и всички изпитваме трудности в нашия живот. Но това не трябва да ни притеснява, защото ние вярващи живеем с вярване, а не с виждане, приятели. Бог да ви благослови, приятели. Амин. Нека се промолим преди нашата проповед. Татко наш, сега ще отворим отново Твоето Слово, защото искам да чуем Твоят глас. И Те молим да говориш на нашите умове, на нашите чувства, на нашата съвест, че Светия Твой Дух, защото искаме да разберем това, което имаш да ни кажеш днес. Подготви сърцата ни за Твоето Слово, Татко. Молим Те това в името на Исус. И нека всеки да каже амин. Днес ще говорим за вярата, приятели, и силата на вярващия. В книгата на Марк 5 глава ние можем да прочетем за вярата на една жена, която имаше кръвотечение 12 години. Извините. И беше опитвала всякакви методи на лечение и беше похарчила всичките си пари по лекари, за съжаление без никакъв резултат. Но един ден нещо се случи в града, в който живееше тази жена. Тя чува в техния град е дошъл Исус. И хората разказваха много истории за Него, както и беше изцелил много хора от неразлични изцелими болести. Точно тези истории, които разказваха хората, дадоха надежда на тази жена. И тя повярва, че ще бъде излекувана от него само с едно докосване от дрехата му. Нека видим какво ни казва Марк 5 глава 27, 28 и 29 стих. Като чу отзивите за Исус, промъкна се сред навалиста отзад и се допря до дрехата му. Защото си казваше, ако само се допра до дрехата му, ще оздравея. И веднага кръвотечението ви пристана и тя усети в тялото, че се изцели от болестта. Виждате ли какво направи жената, приятели? Тя се промъкна между навалицата, която беше заградила Исус, защото вярваше, че само с едно докосване до дрехата му ще бъде излекувано. За повечето хора това със сигурност щеше да бъде трудна задача и почти невъзможна да се добереш до него. Какво имам предвид? Повечето от нас щяха да си кажат, къде да се блъскам в тази лудница, толкова много хора са го навиоколили. Едва ли дори ще мога да стигна и на метър до него и биха се отказали. И точно това е ключът, приятели. Тази жена вярваше, че ще се добере до него и направи всичко възможно това да се случи. Тя имаше мисия, въпреки че беше толкова слаба и немощна от болестта си, защото тя беше губила кръв с течение на години. Нейната вяра и казва, че само ако се добре до крайчеца на дрехата и успее да се докосне до нея, ще бъде излекувана. Тя си казваше, това е моментът. И няма да имам друга възможност. Сега, ако не го направя друг път, няма да имам тази възможност. Тя вярваше, че беше и беше твърдо убедена, че това ще се случи, защото тя имаше правилната нагласа в правилната ситуация. Представете си как с последни сили тази женица се добира до Исус и точно когато вече няма повече енергия, дала е всичко от себе си, паднала на земята, но в крайна сметка добрала се до него и в последния момент се докосва до дрехата му. В същия момент се случи чудото. Защото вижте какво ни казва следващия стих. Марк 5 глава 30 стих. И веднага Исус усети в себе си, че от него излезе сила. Обърна се към множеството и попита, кой се допря до дрехата ми? А учениците му отговориха, ти виждаш, че народът ти притиска, казваш, кой се добря до мен? Но Исус имаше предвид нещо друго, не просто притискане от хората, на докосване с вяра. Някой се беше докоснал до крайчеца на дрехата му, но това докосване не беше просто докосване, а това докосване с това докосване стана чудо.
Исус знаеше това, защото сила излезе от него и някой беше изцелен по свръхестествен начин. Когато някой се докосне до Исус с вяра и с очакване, че ще се случи чудо, само тогава това чудо може да се случи, приятели. Марк 5 глава 32 стих ни казва точно това. Но той се оглеждаше, за да види тази, която беше направила това. А жената, оплашена и разтреперена, като знаеше станалото с нея, дойде и падна пред него и му каза цялата истина. А вижте какво е отговори той. А той каза: дъще, твоята вяра те изцели. Иди се с мир и бъди здрава от болестта си. Чухте ли какво е каза Исус? Дъще, твоята вяра те изцели. Ключът към нейното изцеление беше нейната вяра, приятели, а не вярата и в силата на Исус. А не вярата и силата на Исус. Исках да кажа, извинете. Твоята вяра е, която ще изцелява от всяка болест. Твоята вяра е тази, която снабдява всяка твоя нужда. И само тогава Бог може да работи, когато усети докосването, че с вяра в Него. Няма нищо по-силно от твоята вяра, приятели. И само когато се го повтаряш с вяра, че твоето изцеление идва, че снабдяването на всяка твоя нужда е наближило и нямам как да ни се случи, защото Господ е твоят изцелител и твоят спасител, снабдител, тогава ще видиш резултатите от вярата. Защото мисленето води до позитивни неща. Позитивното мислене води до позитивни неща. Твоята нагласа трябва да бъде винаги в правилната посока и ти винаги трябва да вярваш, че само хубави неща ще се случват. И когато това ти мислене стане като част от теб самия, само тогава ще оставиш Бог да се свърши работата. Толкова много хора бяха навиколили Исус и се нуждаеха от изцеление, снабдяване на техните нужди и така нататък, но не получиха това, което очакваха заради тяхната вяра, защото нямаха правилната нагласа към Него. Те го бяха навиколили и се блъскаха в Него, но нямаха вярата, с която тази жена само се докосна до Него. Когато знаеш, че Бог е близо до теб и до твоя проблем, когато му се довориш с цялото си сърце, само тогава ще се случи чудото в твоя живот, братко и сестро. Защото Бог иска от нас да сме му дадени с цялото си сърце. Иска да види нашата вяра и само тогава ще направи възможно и нашето чудо. Освободи вярата си, както тази жена, и повярвай в силата на Исус. Докосни го с вярата на тази жена, и само тогава ще можеш да извърши твоето чудо. Когато си обезкуражен и потиснат от всекидневните си грижи и задължения, твоята връзка с Бога започва да ослабва и ти започваш да виждаш само лошото и негативното. И точно това прави дявол, когато ни кара да се чувстваме по този начин. Ние губим вярата си и надеждите си за здраве и за един по-добър живот, изпълнен само с хубави моменти и без никакви проблеми. Когато такива мисли нахлуят в главата ти, значи това е дявола, който се опитва да ти отдалечи от Бога и да ти накара да изгубиш вярата си. Защото той знае много добре, че точно твоята вяра е тази, която ще донесе всички Божии благословения. Остани с вяра във всяка една ситуация, в която си поставен, и ще видиш как живота ти ще тръгне в съвсем друга посока. Посоката, която ти е била определена от Бога. В много от случаите, когато Исус изцеляваше хората, той трябваше да положи ръце на тях. Но в този случай се случи обратното. Забелязахте ли, приятели? Жената докосна Исус, а не Исус жената. Така че това не ви ли довежда до мисълта, че не трябва да чакаме Исус да дойде при нас, а ние трябва всячески да се опитваме да стигнем и да се докоснем до Него. Спри да се оплакваш от живота, който живееш, от жена си, с която вече не се разбираш, или от мъжа си, с който не можеш да понасяш. И започни да благодариш на Бога за всяко нещо в твой живот. За прекрасната жена, която ти е дар от Бога. И за прекрасния мъж, който Бог ти е предупредил за да бъде баща на децата ти. Макар и да не виждаш светлина в тунела, благодари на Бога за светлината в тунела. Той ще покаже, че в тунела, в който живееш, наистина има светлина. И не всичко в твоя живот е тъмнина и безнадежност. И когато направиш това, знаеш какво всъщност правиш? Ти се оставяш в ръцете на Бога
и го оставиш да се свърши работата. Твоята вяра, че има Бог и че Той ще се погрижи за твоят проблем, е точно това, което иска Бог от нас, приятели. В книгата Деяния на апостоли, 14 глава, има една история за един кут човек по рождение, който беше изцелен по свръхестествен начин от Бог. Само защото апостол Павел видя неговата вяра и разбра, че има вяра да бъде изцелен. Точно същата вяра, която имаше и жената с кръвотечението. Той слушаше Павел как проповядва Божието Слово и това го накара да повярва, че има Бог и че той може да го освободи от проблема. Това е, което ще те освободи от твоят проблем, приятели. Просто повярвай, че има Бог и че той може да разреши твоят проблем, какъвто и да е той. Защото за Бог няма нищо невъзможно. Амин. Слава да бъде на святото му име. Когато се довериш на Бога и оставиш всичко в Неговите ръце, знай, че няма да останеш разочарован, защото Бог ще види вярата ти и ще се погрижи за твоят проблем. Повярвай ми. Покажи вярата си на всички. Нека всички видят, че имаш вяра. Говори за това нещо. Пусни го в действие. Освободи го. Дай криле на мечтите си. И Бог ще види твоята вяра. И няма просто и така да я подминя. Не позволявай на негативните мисли да те отделят от Бога и от вярата ти в Него. Всичко, което иска от нас Бог, е да види, че сме готови да бъдем изцелени, че сме готови да бъдем снабдени, че сме готови да срещнем правилния човек, че сме готови да бъдем благословени. Той иска да види, че сме готови в очакване на нашето чудо и когато ние покажем нашата вяра на всички, тогава позволяваме на Бога да се свърши работата. Бог е винаги с нас и Той винаги е готов да ни помага във всяка една ситуация от нашия живот, но това зависи само от нас, дали сме готови да му позволим да ни помогне. Нашата вяра е, която привлича Неговото внимание и отключва нашето чудо. Трябва всеки един от нас да разбере това, приятели, че без вяра не е възможно да се угоди на Бога. Търси Бога във всяка една ситуация в твой живот. Докосни се до Него с вярата на тази жена и той ще усети как сила излиза от Него, а ти ще усетиш как твоят проблем изчезва за секунди и ставаш нов човек. Говори позитивно с вяра, че твоето изцеление е в Неговите ръце. Вярвай, че той ще снабди всяка твоя нужда. И точно по този начин ще се докоснеш до Бога и ще му позволиш да извърши твоето чудо. Тази жена не чакаше Исус да й положи ръце и да я изцели. И ако беше направила това, със сигурност никога нямаше да види своето чудо, защото имаше хиляди други, които също се опитваха да се добрат до Него, очакваха да бъдат излекувани от Него. Но тя направи друго. Вместо да чака Бог да я докосне, тя се докосна до Бога. Вярата й казва, че точно сега е моментът, в който тя трябва да се докосне до Бога. Вярата е сега, приятели, не утре, не следващата седмица, или след две седмици, или след две години. Вярата ни в Бога е днес, точно в този момент. Амин. Ние всички имаме периоди на изчакване, периоди на застой, но нашата вяра трябва да бъде винаги в сегашно време, точно днес. Господи, благодаря ти за твоята подкрепа днес, сега, не утре или в други ден. Благодаря ти му винаги. Тази жена чакаше своето чудо 12 години. Ходеше и се молеше къде ли не, плащаше пари на лекари и на знахари, но нищо не се случваше. А даже Библията ни казва, че ставаше по-зле. Но като накрая тя знаеше, че е настъпил денят, дошло е времето за нейното чудо и тя повече няма да чака. А ще отиде и ще се докосне до Бога и няма да чака повече дали той ще я докосне. Тя направи крачката. Тя първа докосна Бога. Точно това се хареса на Исус, че тя имаше вяра, която другите нямаха, че тя направи крачка, която другите не бяха направили. Това е начинът, по който нашият Бог работи, приятели. Когато ние стоим във вяра, ние показваме доверието си към Него, Той вижда нашата вяра, вижда нашите очаквания и когато види, че сме готови да приемем нашето чудо, Той ни го дава. Амин. В този момент не трябва да се отчаян и да си на ръба, както му казваме понякога, защото нищо не се случва,
Но стани във вяра. Бог ти го казва, очаквай своето чудо. И то ще се случи, защото Бог е пълен с изненади. Той ще направи нашето чудо, когато види нашата вяра, че не се отказваме, а напротив, още по-настоятелно го търсим и му се удовляваме и се докосваме до него във всеки един момент от нашия живот. Когато ти говориш с очакване, когато ти вършиш всичко с вяра, твоята вяра ще ти донесе очакването. Затова никога не се отказвай, а остани с вяра и ще се докоснеш до Бога. Повярвай ми. Амин. Благодаря на Бога още преди да се е случило чудото и то ще, наистина ще се случи. Защото по този начин се докосваш до Бога и Той вижда твоята вяра. Знаете ли, че страхът и вярата са неизменно свързани? Страхът ти казва, че нещо ще се случи. Но то ще е лошо. Ще бъде в твоята вреда. Вярата също ти казва, че нещо ще се случи. И то ще бъде добро за теб и в твоя полза. И сега естествено идва въпросът, на кой ще дадеш предимство, на страхът или на вярата. Ако вярваш, че се случи нещо лошо, то наистина ще се случи. И това е страхът, това е дявол, което не ти позволява да мислиш позитивно и крадеш всички твои хубави моменти. Но ако вярваш, че ще се случи нещо добро, нещо позитивно, то тогава наистина ще се случи само добри и позитивни неща, приятели. Страхът ти казва, че тази болест е неизлечима и ти няма да се справиш с нея, а вярата ти казва, че това е нищо повече от обикновена болка, която ще отмине точно както е дошла. Страхът ти казва, че никога няма да си щастлив, но вярата ти казва, че най-добрите дни в твоя живот ти първо предстоят. Страхът ти казва, че бизнесът ти не е наред и никога няма да потръгне. Вярата ти казва, че Бог ще снабди всяка твоя нужда. Това е ключът, приятели. На кого ще позволим да наделее, на страхът или на вярата? Ако позволим на страха да наделее, ние ще позволим на дявола да работи в нас и да ни отдели от нашите мечти. Но ако оставим нашата вяра преди страха и останем в тази позиция, не покатим във вяра, тогава отваряме вратата на Бог в нашия живот и никога повече няма да имаме лошите моменти, които ни се случваха, когато се доверявахме на страха. Остани във вяра и с вяра изповядвай всеки ден следната изповед. Татко, ти си казал, че твоята благост ще ме следва до края на дните ми. Ти си казал, че благоволението ти и милостта ти ще ме следват през всичките дни на живота ми. Когато изповядваш тези думи, ти използваш своята вяра и загърбваш страхът, който иска да те отдели от Божиите благословения. Защо да се страхувам, когато мога да вярвам, че Бог ще снабди всяка моя нужда? Защо? Защото и при страхът, и при вярата ти използваш еднакви енергии. Единствената разлика е, че когато позволиш на страха да изпревари вярата, ти несъзнателно оставяш дявола да работи в твоя живот и затваряш вратата на Бога и неговите благословения. Защото дяволът ти иска беден и болен, приятелю. А Бог ти иска здрав и богат. Запомни това от мен и никога не го забрави. Докосни се до Бог с вяра и забрави за дявола и неговите лъжи, за да живееш един живот изпълнен с благословение и радост, без болести и бедност. Амин. Слава да бъде на Бога и на святото ми. Благодаря ви, че отново бяхте заедно и се надявам, че разбрахте това, което Бог иска да ви каже днес. Слава да бъде на Бога и на святото ми. Амин. И амин. До нови срещи, приятели. Бъдете благословени.